леви, десни, да вървим напред. Боби! Аз си мисля, че са ни записали погрешка на пресичането на Лозенска планина. Аз знам, че като обикаляш нещо, обиколка, трябва да заобиколиш това гадно нещо. Ама, с това бои май направо си я пресичаме. Минали сме една пета от изкачване. Сега ще има барчене като на гости. Само така, че не съм закусвал. Ядох две. Аз за 6,5 закусих. Ядох 3 ягоди и 2 капини. Къде? И това те. Мондикча, нали знаеш, че барче е това за ядене, не е Да. Не е хубаво. Не е бизнес обект.